България 145 години, да, дал Бог още поне толкова, ще се самоуправлява и управлява по един обществен договор, който гарантира правата и свободите на повечето от гражданите. И надявам се, Конституцията да е достатъчно трайно загнездена в българското съзнание, че да продължи тази линия на поведение и следващите десетилетия. Търновската конституция се превръща в законодателна основа на обществено-икономическото развитие на новоосвободената България. Тази конституция с своите постановления дава такива основи законодателни. Тя е пълна реализация на възрожденския идеал. За жалост, идеята на Левски за демократична република не е идеал на повечето българи и това е може би нещото, което много хора не знаят или се правят, че не разбират. 145-та годишнина стана и повод да бъдат изработени нови корици на старата конституция. А за да направят това, от фондация ФАРА използват изкуствен интелект. И решихме с инструментите на дизайна и визуалната идентичност да се опитаме да направим тази така важна книга много по-търсена, харесвана, за да могат в крайна сметка българите да се запознаят с основните си права и задължения. Надяваме се хората, да, съдейки за книгата по корицата, да я поразгледат, да прочетат. В нея пише много, много важни неща, както разбираме всеки ден. А за да научат нови факти за Търновската конституция, в музея Възраждане и учредително събрание дойдоха стотици деца. Прието е преди 145 години тук в Търново, учредителното събрание. И ние заради това сме тук, за да научим някои нови неща, които най-вероятно не знаем. Честванията на 145-та годишнина от приемането на Търновската конституция във Велико Търново ще продължат до края на седмицата.